Здравейте, казвам се Николай Драганов и съм основен треньор в боен клуб Терес Пловдив. Днес ще ви покажем няколко техники, които може да използвате в близкия бой. Първата техника, която ще ви покажем днес, е как да нанесете кроше в близка дистанция, когато сте в клинч. Обикновено и двамата играчи се групират близо едно. Трудно е да нанесете директно крошето. Затова тази техника дърпаме с лявата ръка, освобождаваме пътя за дясната. Имитираме удар с лявата ръка, дърпаме на връщане и вкарваме дясно кроше. Същата техника може да се използва и с другата ръка. Пускаме десен прав страни, на връщане дърпаме ръката, вкарваме крошето. Дърпаме с срещу положна ръка. Лява ръка дърпа лявата ръка на противника, вкарваме дясно кроше. Дясна ръка дърпаме, вкарваме ляво кроше. Тези варианти могат да се използват както след клинч, когато сме в близък бой, дърпаме и удряме, така и след серия, когато влизаме в близкия бой. Примерно, пускаме ляв, десен, ляво кроше, пускаме дясната ръка, изтегляме, вкарваме лявото кроше в брадата. Ето го малко по-бързо. Раз, два, три, хоп, бам! Крошето. Следващата техника, която ще ви покажем, е за трупа. Как да откриете трупа. Когато сте вътре, дърпате с лява ръка неговия ляв лакът, освобождавате пътя, вкарвате кроше в трупа. Същото нещо прилагаме и за черния дроб. И вкарваме крошето навътре. Дърпаме, прекарваме ръката, дърпаме лакътя, вкарваме крошето. Когато и целта е да нанесеме удара в главата, тогава вместо да дърпаме, отваряме. Примерно, с лява ръка бутаме неговата лява ръка, за да отворим и от тук нанасяме прав удар. Може да нанасяме прав удар, може да нанасяме апъркът в брадата. Бутаме противника в клинча, държим, буташ, рязко отваряш и нанасяш удара. Когато нанасяме прави удари и тръгваме от изходна позиция в клинча, трябва да дадем леко крачка назад. Примерно, бутаме, в момента на бутането даваме крачка назад, за да освободим пътя да нанесем прав удар. Тази техника е неочаквана в повечето случаи от противника и затова лесно може да го хванете неподготвен. Ръцете на противника не са стегнати в тази посока. Те са стегнати да понасят удари от тук. И когато дръпнете ръката, тя в повечето случаи не е толкова стегната, достатъчно отпусната, за да може да нанесете удара. Ако въпреки всичко противника е стегнат и не ви поддава на тези техники, ето още един вариант, който може да го разконцентрирате и да го разклатите, за да нанесете удара. Когато сте до него, когато сте в клинч, направете подсечка. Направете подсечка, в този момент той ще загуби баланс, ще загуби равновесие, вие може да направите същите тези комбинации, за които говорихме до сега. Добре беше. Ако смятате, че сме полезни с видеята, които правим, моля, харесайте и споделете видеото, за да имаме стимул да правим още такива видеа. Направи малко лице опора да изпъкне вената. За клипа. Отзад можеш да пляскаш? Не, отзад, брат. Ще чупи нещо. И на нас на кроше. Какво? Ще направим нямата. Аз само пробвам. Ще направим. Какво пробваш? Имаш по-голяма камера. Аде. Сам про. И викам, дай си на задник. Айде. Изпентирай го, да! Още един вариант как да го разклатите. Чакай. Чакай. А така го си върнеше! На този крак ме спука на касата на палеца, ще пребия. Няма да удря. Няма, аз слагам така леко. Аз леко ти подай. Добре. Не слагай тежест на крака. Просто подай.